Всички, които ми гледат, аз съм Брокевър и днес ще играем Pixel Gun 3D. Ето тук, гледате, нека видим моя прелестен, красив и много хубав скин, който си направих. Ей! Ето сега ще го покажа. Това е моят скин. Моята броня, моята маска, това не знам, това е така, и моите потуши. Всъщност това ще правя доста рокет джампове, затова ще сложа... Не това бе! Другите бутуши. И не съм с това оръжие, дето показва. И... ще играя на Point Capsule. Така че надявам се да ви хареса епизода. Натиснете лайк и subscribe бутон за мен и за SuperVGBG. Аз съм те. И те чувам да те трябва. Така, можете да видите неговия фейсбук. Как така е моя. Ще кажа фейсбуците в 20-та понад спешъл епизод. Знам, че още не съм стигнал до там. Ще стигна. Скоро. А сега нека капсулът на този поинт. Не! Ти! Не махай! Тук! Опа. Умри! Оп, аз умрях. Сега. И... какво се опитвам да направя сега? Да! Убия! Сега не знам аз какво правя. My spot, yes! Не, развалиха ми момента. И видим. Let's go. Oh, I'm forced to recognize the level. Сега супер лъжи беге се правят. Да, прибрахме се към лето отдавна. Една история ще ви разкажа. Прибрахме се към лето, значи и решихме да си изтегнем Pixel Gun 3D. Аз после се възроди играта да играем на тази игра, да снимаме на нея. Първоначалната идея да изтегнем Pixel Gun 3D беше за да можем да играем заедно, ама обаче нещо този път се получи разминаване на играта и затова не можем да играем заедно. Така. И той да ми се разкара от задника на. А, така. Така, спряхме им шансовете. Ой.
Факт, че когато ти атакува защитаващия отбор в мултиплеер. Б. Ти да не си така. Време е за... Моето любимо място за снайпване. Че дори Супер Луиджи БГ не знае къде е той. Ама не разбра къде. На тази карта има много добро снайперско място, от което сега ще снайпнем някой. И победа! Та ще се видим след малко. И така, виждаме се отново и ще играем в Club Survival на рандом сървър. Ако е празен да е, не ми пука. Както видяхте, преди да спра на пауза клипа, спечелих едно много готино оръжие, не за 2-3, не знам. Се стрелват цели гранати.
решили, че няма да можем да играем цял дедмач, затова може да свърши клипа в някой момент, така че се извинявам. За интрото не намерих програма, напишете в коментарите някаква. Гледай как ще се умре. Къде клан! Обей! И... Така, това оръжие е брутално, не да спечели от първата игра. Трябва ги направо... Грешно първич БГ няма. Ако играех срещу него, сега направо ще да просто. Ако сте съгласни с мен, дайте един лайк за един картоф. Не бе, сериозно. Сериозно, дайте лайк. Влезаш в клана и пишеш шести клан. Шести клан. Благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за мен, натиснете лайк бутона за мен и както винаги се следващия път.